И така, първи риболов за тази година. Бях обещал на зет ми да го водя на риба и тръгвам да го взимам от тях. Бях решил да го заведа на един рибарник, където си пробвам монтажите, дали ще работят на дил. И решихме там да ловим на платено. Пристигнахме, започнахме да ловим, беше сиятски студ. Изгледът за риболов беше много малък, защото беше много студено, а шаранът кълвеше много рядко. И така седнахме и зачакахме. Колегата отсреща извади един 5 кг и ни отби мерака за риболов. Но не се отказахме. Беше си тръпка. Всяко едно подръпване на една малка рибка. И така, решихме да сменим местото и минахме на друг сектор. Стояхме, чакахме. Незнайно защо, само ние не можехме да хванем. 4 човека бяхме на рибарника, всеки се записа, само ние не можехме. Смених няколко монтажа и пак зачакахме. Не след дълго едната от въдиците звънна. И резултатът не закъсня. Беше си голяма радост. Януари месец шаранче. Около 3,5 кг беше. Но идеята беше да прекараме един хубав ден, шеги, закачки, майтапи, а вече имахме и риба в кепа. Това беше целта на занаятието. Ето го и красавец. Тук вече водехме спор колко килограма и накрая помолих един от колегите да го премери. Аз мислех, че е повече, но той се оказа